шампион е Кубрат Венков Пулев от България, победител с нокаут в 11-я. Аз мисля, че човек има път, който му е отреден от Господ и има път, който трябва да го намери. И в момента, в който го намери и си усети пътя, то просто е един лек път и приятен. Като всеки един човек, аз съм копирал от родителите си и всеко едно момче по-скоро от баща ми. Баща ми ме научи да съм коректен с хората, да съм мъжкар, да бъда това, което съм, да съм вземен, да съм точен, да съм приятел, истински, да съм верен. И аз съм такъв. В течение на времето и бокса така ме промени, защото и бокса е, смея да кажа, ни от най-мъжките спортове. И мислех, че за да станеш истински мъж, трябва да минеш през казармата, обаче когато влея в казармата, разбрах, че бокса е така школовка. Един вид се едно си изкарал 10 казарми. Извън бокса, забавлявам се с приятели, говориме си. От време на време играя шах. Да, баща ми показа шаха. Отначало ни биеше, обаче след това почнахме с брат ми да го биеме, да го побеждаваме, вече като задобряхме. И беха големи нерви от негова страна. Отначало пък ние се нервирахме и така. Определено имаме спортна злоба от него. Мисля, че така трябва да е всеко едно момче, винаги трябва да е до баща си. За да мога да израсне мъж и да бъде истински. Аз идвам тук да тренирам. Иначе пък в България като седа и там пък не мога да се концентрирам, не мога да се отдадеш изцяло на това, което правиш. И няма как, аз обичам като правя нещо да го правя както трябва. Не мога да се отделиш по този начин, както се отделям тук. Защото тук съм почти сам с моят отбор, с моите съотборници, с треньора. И специално за подготовка е по-добре тук. Пулев kommt am Samstag nach Erfurt in die Messehalle. Определено мога да живея по-добре тук или където и да е, но аз мисля, че не трябва да бягаме от България и не трябва да бягаме от това, което става, трябва да го променим. И мисля, че старото поколение много се е предало, но младото поколение мисля, че ще променят нещата. И дай Боже. Не мога да кажем Германия е уникална, Германия
Германия е нещо невиждано, народа е нещо страшно. Българина просто е малко по-завистлив. Не малко, а доста. И завистта ни пречи, и завистта, и алчността са нещата, които много пречат и много създават проблеми. И ни спират да се развиваме. Meine Damen und Herren, willkommen im Ring zur Europameisterschaft im Schwergewicht. Der Titel ist vakant und hier kommen die beiden Boxer. Walk-in für den Mann aus Bulgarien, Kubrat Pulev. Повечето хора в България, а и аз до някъде преди бях така, изобщо не оценявах какво правят хората и колко труд и колко усилия полагат, дори да не е боксер, какъвто и да е човек в каквато и да е сфера. И много е лесно да се злобее и да се пренебрегва труда, но нещата, като влезеш малко по-дълбоко във всеко едно нещо и виждаш, че нещата са съвсем различни. Основното е да вярва и да иска. И да има желание да обикне своя народ. Когато обичаш България, тя ще се промени. Всеки един човек. България какво е? България не е правителството, не е хората, които ни управляват. България е народа. Народа трябва да е малко по-буден, защото малко сме смачкани, тъпкани. Това ни е от история, от много години. Но и народът трябва просто да вижда истината къде е. Не само да слуша политиците, а да ги разбира, да ги усеща. Jetzt will es bei den Profis aus Bulgarien, Kubrat Pulev. Виж, в живота съм се научил на нещо много важно, че никога човек не трябва да прибързва с изводите. И когато и да прибързаш, винаги грешиш. Затова максимално трябва да изчакаш, да разбереш, да видиш. Ако нещо те интересува, за да кажеш за някой човек, най-добре е да се поинтересуваш за него, да прочетеш за него, да видиш и тогава вече да дадеш мнение. Защото всеки може да каже, нали, външният образ е един, човека по принцип е съвсем друг. И аз много пъти за певица или за който и да е, много пъти съм казал еди къв си, еди що си, еди какво си. Но във всички тия пъти явно съм грешал, защото тия хора едва ли са точно такива, каквито съм казал. Един вид аз се опитвам да се променя самия аз и всеки един човек в България, мисля, че и изобщо трябва да работи върху себе си постоянно. Защото мисля, че всеки един човек може да постигне всичко, защото всичко е в главата. И може да преодолее и страх, може да преодолее и болка, може да преодолее всичко. Човешките граници са неограничени. Perfekt. Вярвам в Господ и не само, че вярвам, чувствам го. Просто го чувствам.
всеки човек може да си вярва във всичко и може да не вярва във всичко, но аз просто го чувствам. И никой не може да ме убеди в обратното, който и каквото и да пише и каквото и да казва. Няма да диши. Просто всеки един човек рано или късно минава на касата и плаща за всичко това, което е направил. Рано или късно. И плащаш не повече, не по-малко, точно колкото си направил и колкото си постигнал. Господ дава шанс на абсолютно всеки човек. Господ е със всеки човек. Никой не може да избяга от съдбата си. Много пъти и в Библията съм го чел, че Господ казва: не крадете, поискай и ще ти се даде. И наистина, каквото съм поискал, всичко го имам. Мисля, че доброто и позитивното винаги е правия път. Доброто. И по този начин човек е човек. И човек е истински и истински може да живее. И може да бъде доволен от себе си. Всичко друго е просто отвратително. Мисля, че всички хора трябва да бъдат добри един към друг и дори към някой враг някой път не е лошо да му покажеш, че е сгрешил с добро. Гледай любимото си предаване напълно безплатно и в Нова Плей. Телевизия, която управляваш.